Да видим какво се върти в главата на този човек. Някаква гениална идея. Ще играя тенис. Ето новата ракетка. Браво, идвам сега. Чисто нови топчици, без които не мога, разбира се. Гащи, чорапи, нещо ми липсва. Криликсир фит, разбира се. Как ще се фитна без него? Уникална хранителна добавка. Така, сега. Тази кръпа е за после, защото би трябвало да съм много уморен, изтощен, изпотен, но криликсира, той ми дава страшна сила. Ето ме и мен, подготвям се сега. Вижте, ще поиграя, отскоро играя, няма да ми се смеете, но записах най-доброто нещо, на което съм способен. Ето ме и мен на корта. Ето един форхенд и още един. Останалото не е за гледане. Бай-бай!